интересна и полезна лекция е с Тони Калушкова, акушерка с над 30 години опит. И днес заедно ще научим как бременността на майките ни и нашето собствено раждане поставят началото на нашия имунитет и метаболитно здраве, защо грижата за жената преди и след раждането е най-ценната инвестиция в здравето на 2 поколения, как тези ранни биологични настройки определят качеството ни на живот като зрели хора днес. И, скъпи зрители, ако това, което научите днес, ви даде стойност, можете да върнете енергията под формата на дарение в предвидените за това кутии пред залата. Готово. Включихме се. Здравейте! Супер е приятно да видя жени, млади и някои, които вече са по-зрели на тази тема, защото въпреки да говорим за това, че въпреки да говорим за периода на бременността, раждането и следродовия период, това е една тема, която касае всички нас и която мисля, че би била полезна във всеки етап от живота ни. Ако ви предстои да станете майки, за да знаете какво може да направите, ако пък вече сте минали през този период, да си дадете някои отговори или да имате една информация, която да споделяте с ваши приятелки, близки, на които им предстои да имат дечица. И така започвам с една снимка, която е реална снимка на една от майките, които посещаваха Happy Moms преди години. Може би трябваше да се представя малко, въпреки че ти ме представи. Но казвам се Тони Калушкова и съм акушерка. И вече 16 години работя в посока на това да помагам на майките, на семействата като цяло да се подготвят за бременността, предстоящото раждане и живота с бебето. И до времето на пандемията имахме едно прекрасно пространство, център, в който правихме много събития, свързани с тези периоди. И всъщност снимката, която виждате, е от едно такова събитие, в което рисувахме коренчетата на майките, като моя колежка, с която работех, определяше позицията. Една от майките, която беше художник, изрисува всичките бебета в позицията, в която са. И това коренче е с 2 бебенца, които към днешна дата вече са ученици. 2 момченца. Но защо всъщност избрах тази снимка точно за началото на презентацията си? Защото всъщност, ако погледнем всички ние, нашето здраве започва точно там. Може да се. Като цяло съществува едно такова схващане, че ако има някакво заболяване или някакво състояние, което е имало в поколенията преди нас, това са гени, които се предават и ние нищо не можем да направим. Нали сте чували тая приказка? Какво да правиш? Гени. Така ли е обаче? И наистина ли няма какво да се направи, ако носим някакви гени от предците си? Как мислите? Има ли шанс нещо да се направи? Ние можем ли? В нашите ръце ли да направим нещо в тая посока? Да. Какво? Какво, например? Мисли, чувства, действия. Да, точно така. Това е едно от нещата. Друго? Добре, няма да ви измъчвам, но всъщност
Да, генетиката е важна. Когато се срещнат яйцеклетката и сперматозоида, ДНК-то вече е заложено във всеки от нас. И то си остава такова. Обаче, съществува една нова наука, която се нарича епигенетика. И за да я обясним на разбираем език, представете си, че в молекулите на ДНК има ключове, малки превключватели, които могат да включват или да изключват тия гени, които вече са заложени. Това е всъщност науката епигенетика. Тоест, както каза дамата тук, мисли, чувства, емоция, начин на живот, среда и така нататък, но и храненето на майката. Като акушерка знам, че когато регистрираме една жена за наблюдение в женска консултация, ние попълваме данните и има там една графа, която е фамилна анамнеза. Питаме я за заболявания, за някакви неща, които са предходни за нея и за семейството. Обаче, смятам, че в тая предварителна анамнеза липсва една много важна част, да попитаме жената как живее, как се храни, каква е средата около нея и така нататък. Това са все неща, които оказват изключително голямо влияние. И всъщност именно науката за епигенетиката ни казва, че ние имаме пълен контрол над това, кои гени да включим и кои да изключим. И ведава нататък. Не знам дали сте запознати с хипотезата на Баркър, за феталното програмиране или за първите 1000 дни. Чували ли сте за това? Първите 1000 дни всъщност са период, който определя нашия здравен статус и живота ни за напред, като този период от 1000 дни започва от момента на зачеването и продължава до около втората година на детето. Този професор всъщност установява, че деца, които са родени по-рано от термина си или пък са с поднормено тегло, пък са на термин, това изключително много е свързано с хранителния статус на майката по време на бременността. Давай нататък. И всъщност, не знам дали е негова тая мисъл, но мисля, че да. Той казва така: вие сте това, което е яла майка ви. Сега тук не става въпрос да се обвиняваме майките, ако имаме някакви такива генетични или наследствени състояния и така нататък, защото тая наука е нова наука. В онова време никой не е имал представа колко голямо значение има това, какво консумира жената, докато е бременна, как се храни и така нататък. Да минем нататък. Причината да избера тая тема, когато с Ива се видяхме и тя каза, че ще правят фестивал и ме покани да участвам, и аз се замислих какво е това, което мога да споделя с вас, което наистина, за което има малко информация. Аз смятам, че е много важно и се говори твърде много в международните среди в тая посока, е точно това фетално програмиране и това как нашия метаболизъм на практика и имунитета ни се формира точно в периода на бременността, по време на раждането и кърменето, ако щете, и съответно и възстановяването на майката. И идеята за това нещо ми дойде, защото малко след пандемията една лекарка, с която е моя приятелка, ми предложи да работя с нея. Тя е семейен лекар и си спомням как един татко дойде на преглед, доведе дъщеричката си на преглед и всъщност
детето беше някъде около 4-5 годишно, а беше с наднормено тегло. И се спомням, че тогава лекарката му каза, нали, че е добре да поговорят в тая посока, да се поработи, нали, в посока промяна в ежедневието, в храненето на детето и така нататък. И знаете какво стана? Таткото се отписа от лекарката и премести детето при някакъв друг лекар. Но всъщност този проблем с затлъстяването при децата стои и е изключително тревожен, защото не се наблюдава наднормено тегло при по-големите деца само. Наблюдава се наднормено тегло и при много по-малки деца, когато все още, нали, те не са започнали да се хранят с букулчива храна. Защото за никого не е тайна, че храната, която харесват децата, а и всички ние харесваме, нали, нека да бъдем честни, че тия храни в упаковките всички знаем, че са вредни, ама също така знаем, че не са никак полезни за нас. И започнах да се интересувам, нали, така по-задълбочено какво се случва, защо има такъв, нали, такъв голям процент на деца с затлъстяване и съответно с супер много други и автоимунни, и метаболитни състояния при твърде малки деца, когато все още, нали, храненето не им е станало чак толкова кофти, за да кажем, че всичко е само от храната. Оказа се, че има много изследвания в тая посока, които ни водят точно към периода на бременността и времето и храненето на майката. За съжаление, УНИЦЕФ в един свой доклад, който е от миналата година, констатира, че затлъстяването сред подрастващите надхвърля броя, нали, като проценти децата, които са недохранени. Защото има недохранени деца и слава Богу, те не са тук в нашите региони, но те стават все по-малко, което също е добре. Но това, че се увеличават децата, които са с наднормено тегло, е доста тревожно, а пък още по-тревожно е това, че България стои на първо място по деца с наднормено тегло в Европа. Давай нататък. И така, когато сме бременни, какво ни казват? Не яще това, не яще това. Една жена, като се бремене, обикновено задава въпрос, сега какво не трябва да ям, защото жените са отговорни. Всяка жена, която е станала майка, нали, как да кажа, още от самото начало започва да мисли как да направи най-доброто за бебето си. Обикновено за себе си мислим малко по-малко. Нали? Всичко го причупваме през това, какво да направи, за да не навреди на бебето. И какво правим ние? Казваме, избягвайте солта, не яжте черен дроб, ограничете рибата, морските дарове, сирената, меките, изключете яйцата и още забрани. Обаче, дай другия слайд. Не, обратно. Колко често казваме на жените, че калция, магнезия и холина са изключително важни хранителни вещества, които могат да я предпазят от преекламсия. Преекламсия е едно сериозно състояние, което се развива в последния триместър от бременността и застрашава живота както на плода, така и на майката. Че екстремната следродилна умора или те наречената и популярна следродилна депресия, която ние сме нормализирали абсолютно погрешно, всъщност може да е резултат на абсолютно изчерпване и недостатъчност на хранителни вещества. Колко често казваме на жените, че храните, които ядат по време на бременността, изваяват здравето на бебето не само докато е в коремчето и не само докато след като се роди в първите години, а за целият живот, за напред.
хранителните вещества, които приемаме по време на кърмене, също оказват влияние върху здравето и имунитета на бебето. И между другото, преди близо година правих такава тема за Академия за родители, която беше във връзка с това дали има значение какво яде майката относно това колко хранителна е кърмата ѝ. Мислите ли, че има значение? Да. Има значение обаче и за бебето в дългосрочен план. И тогава, когато търсих информация, всъщност в сайта на една дама, Лили Никълс, която е пренатален диетолог с изключителна репутация в международните среди, които се занимават с хранене по време на бременност. След това попаднах на точно такава тема, в която се казва, че учените отдавна знаят, че това, което хапва майката, докато кърми бебето, оказва влияние върху неговото развитие. Но тая информация се споделя само в академичните среди, тъй като майките са подложени на абсолютен натиск. Нали, като се отвориш профилите в социалните мрежи, ти се явяват всякакви хора, които ти дават съвети. Нали. Това да правиш, това да правиш, това да правиш, това да правиш. Разбирам, че не е лесно на жените, които бременеят днес. Но смятам също така, че това е информация, която трябва да споделяме с жените, за да могат да направят своите избори. Защото няма как беше, не знаеш, че не знаеш, ако не знаеш, че едно нещо го има и е факт. Защо храненето на майката по време на кърмене е важно относно хранителността на кърмата? Защото човешките бебета се раждат твърде рано спрямо бебетата на другите бозайници. Това вероятно го знаете. Мозъка на човешкото бебе е развит едва на 25% след като се роди. Нали, когато се родят бебетата на кончета, магаренца и други бозайници, майката ги пооближи, те стават и почват да ходят. Обаче човешките бебета са далеч от този момент. Те са недоразвити в много отношения. И затова хранителните вещества, които получава бебето през кърмата от майката, му помагат да се доразвива. И стигаме до ония момент и аз за двама. Все по-малко се говори за това. Вече знаем, че няма нужда да се яде за двама, че са нужни там около 300 до 500 калории допълнително и то във втори и трети триместър и така нататък. Обаче като цяло много често, нали, се казва: абе ти сега си бременна, така и така ще напълниш, хапвай си каквото си искаш. Оказва се, че по време на бременност тялото на жената има нужда от много повече глюкоза и затова на жените много често им се яде сладко. Обаче тук идва въпроса, нали, когато хапваме повече сладко, как това се отразява на бебето. И обикновено има едно схващане, нали, че плацентата, тя ще филтрира нещата и ще предпази бебето. Нали, там ще преминат само веществата, които са полезни, дай другата. Обаче всъщност се оказва, че плацентата просто, тя не е филтър, тя е врата. И проблема в дългосрочен план, прекомерната консумация на сладко и на захар специално, е върху ефекта, който това оказва върху метаболитното здраве на бебето за бъдеще. В смисъл такъв, ако жената хапва твърде много сладко, твърде много захар, глюкоза, това отива към бебето. Обаче на него също му идва тумъч. И какво прави то, за да се предпази от тази излишна глюкоза? Започва да натрупва мазнини.
превръща, нали, клетките в масни, за да предотврати прекомерно голямото ниво на глюкоза, защото, нали, започва да отделя инсулин, който да обработи, и така по този начин оказва се, че дори майката да няма гестационен диабет, ако просто хапва твърде много сладко и има чести пикове на високи нива на глюкоза към бебето, у него се задействат такива гени, които в последствие могат да, нали, да провокират наднормено тегло. Даже сега, докато подготвях презентацията, четох за едно изследване, в което една и съща майка, нали, две различни бременности. В едната бременност е с нормални нива на глюкоза, не хапва толкова много сладко. В другата бременност обаче е с по-високи. И какво се оказва? Двете деца са различни. Едното дете, което с което е била бременна, докато е имала нормални нива на глюкоза, няма такива гени за затлъстяване, за наднормено тегло, нали, а другото ги има. Една и съща майка, нейните деца, просто в зависимост от начина на хранене, това оказва много голямо влияние. Всъщност оказва се, че точно пиковете на глюкозата по време на бременността са един от факторите, които определят бъдещото метаболитно здраве на децата. Така че, ако планирате бременност, имайте предвид това. Нали, консумацията на твърде много захар оказва влияние и върху децата. Не казвам, че не трябва да се яде захар. Нали, смисъл нещо сладко. Но не трябва да са прекалени количества. И понеже говорим за това дали можем ние да направим нещо, всъщност има много неща, които можем да направим, но за целта на днешната презентация съм вземала 4 от тях, които са ключови и с които може да се подкрепи здравето на бебето и на човека в бъдеще. На първо място това е холина. Познато ли ви е това? Някой чувал ли, знае ли за холина? Сигурна съм, че всички знаете, че жената като забремене и трябва да взема фолиева киселина. Така ли? Така. Холина е братовчет, казват, на Б-витамините. Той просто е открит по-късно от другите Б-витамини. И е също толкова важен, колкото е важна и фолиевата киселина. Даже не говорим за фолиева киселина, защото фолиевата киселина е синтетична форма. Фолата е всъщност такава форма, която тялото може да усвоява. И като цяло, нали, все повече изследвания показват, че ако майката има там една специфична генна мутация, тя не може да усвоява фолиевата киселина и за нея даже това не е препоръчително, нали, да бъде приемано. По-добрия вариант е да бъде фолат. Но холина е витамин, който има отношение към развитието на мозъка на бебето, към неговото зрение. Той има отношение и към майката също. Но сега говорим за дългосрочните ефекти на бебето. И като цяло мозъчните клетки, с които се раждат бебетата, те са, нали, едно смисъл такъв, няма да ни израстат нови мозъчни клетки след време. Важно е, нали, какъв старт сме дали в тази посока. Правени са изследвания, които доказват, че бебета, които са родени от майки с високи нива на холин
имат по-добри когнитивни способности, по-адаптивни са, нали, като цяло изключително много положителни ефекти по отношение на тяхното психично и мозъчно развитие. Холина е нещо, което се намира в ония храни, които ние казваме на жените да ни ядат. Черен дроб, например. Знам, че съвременното поколение не хапва такава храна. Нали? Колко от вас си хапват черен дроб? Колко храна? 2-3 ръце, 4 ръце, добре, 5, хубаво, не е лошо. По принуда. По принуда? Ама голям бонус е като цяло. Да. Защото всъщност черният дроб е една храна, която освен холина съдържа и най-усвоимата форма на желязо, което желязо не може да бъде усвоено, нали, ако се толкова добре, ако се го набавяме от фарма, ако се го набавяме от спана, коприва и така нататък. Като цяло черният дроб е абсолютно безопасен по време на бременност и може само ползи да ви донесе. Има един трик, сега му казват хак, нали? Ако толкова ви е непоносимо да хапвате черен дроб, правят го скрит черен дроб. Тоест към кайма, от която ще приготвите кюфтенца или ще сготвите мусака или нещо друго, слагате, да кажем, колкото ви е каймата, 1/3 черен дроб. И по никакъв начин няма да разберете, че вътре има нещо такова, а пък ще си вземете полезните вещества от него. И яйцата, на последната ни сбирка в мол, която правихме, една от майките ми каза: аз не мога да разбера сега. Не мога да разбера сега, трябва ли да ям яйца или не трябва. Защото един ми казва яш яйца, друг ми казва не яш яйца. Но яйцата са най-богати на холин. И знаете ли колко е препоръчителният брой на яйца, за да си набавите нужното количество холин чрез храната? Можете ли да предположите колко? Аз мислех, че ще ви стресна, като ви кажа 4 на ден. Така, ако ви е трудно да ги хапвате 4 на ден, поне жълтъците, защото холина е вътре в жълтъците. Сега, когато говорим за яйца, обаче, тук е много важно да се каже, че те имат всички тези хранителни вещества, ако са яйца от кокошки, които са чокали тревичка, червичета и така нататък. Тоест, много е важно да са яйца от пасищни животни, но от кокошки. В крайна случай, ако няма такива, нали, ще си затворим очите и ще кажем каквито има. Но все пак, нали, не е въпросът просто бройката, да изядем 4 яйца. Въпросът е какво ще вземе тялото ни от тях и какво ще ни донесат те. Така, месото също е източник на холин. Рибата в по-малки количества и има холини в някои растителни храни, но в твърде малки и не толкова добре усвоими количества. Давай нататък. По време на бременност нуждата на холин се увеличава значително, тъй като развитието на мозъка и нервната система на плода се усвоява. Изследванията показват, че почти всички жени страдат от недостиг на холин, т.е. не консумират достатъчно холин, но това е напълно обяснимо, защото никой не им е казал. И най-интересното е, нали, че това не е нещо, което е скрито покрито. Науката отдавна говори за това, има много информация за ползите от добавянето на холина. И е хубаво да се взема както по време на бременността, така и в периода на кърменето. Точно поради това, което говорихме, нали, че мозъка на бебето продължава да се развива и след като се е родило вече и не е в коремчето на майката. Да, можем да продължим. Другата важна храна, която, нали, оказва влияние върху метаболитното здраве на бебето, са протеините. И за мен беше много интересно да разбера, че
всъщност точно поради недостатъчния прием на протеини, а пък те са много нужни за изграждането на бебето, защото бебето е протеин, нали, тъканите се изграждат от протеин. И когато майката не консумира достатъчно, тялото не може да се го произведе само, трябва да го внесем отвън. Ако глюкозата може да се я произведе тялото, нали, от други обменни процеси, протеина трябва да влезе отвън. И когато няма достатъчен прием на протеин, какво прави тялото? За да даде на бебето, започва да дърпа от мускулите на майката. И всъщност изследванията казват, че при 30% от жените по време на бременност има намалена мускулна маса, което за мен беше изненадващо. Какво е протеина? Месо, яйца, млечни, нали? Всички знаем. Най-голямата грешка, която правим сутрин. Колко от вас закусват сутрин? С какво закусвате? Аз ям краставица, ям и 3 яйца. Какво? Краставица ям, маслини, сам ще си правя и 3 яйца. Браво, супер. Ето това е добро. А хляб има ли? Да, имам. Малко хляб. Да, заради въглехидрат. Значи, въглехидрат, протеин, фибри от краставиците и някаква мазнина. Трябва да има, защото след малко ще стане въпроси за мазнините, които също са важни. Но много от хората или не закусват сутрин, или ако закусват, хапват нещо сладко. Докато приготвях тая презентация, се замислих как, нали, минаваме сутрин набързо през баничарниците, вземаме си баничка, кифла или нещо друго, но това е въглехидрат. И какво става, като хапнем въглехидрата? Това качва много бързо кръвната захар и след това тя може да падне и да не накара да търсим още сладко. И така целият ден върви нагоре-надолу, нагоре-надолу. Протеина е той, който може да стабилизира стойностите на кръвната захар и затова е изключително важно сутрин да се закусва основно с протеин. Нали? Да има достатъчно протеин в сутрешната закуска, за да може да се стабилизира кръвната захар и да се избегнат тия пикове, особено в период на бременност, нали? За да не отваряме работа и на бебето, нали? Да преобръща тая захар в масни клетки. И не само това. Само маничко още за протеина. Всъщност 50% от теглото на бебето при раждането е протеин. Така че, нали, моля, имайте го предвид. Това ще помогне много и в дългосрочен план, нали, за здравето на бебето. И като говорим за здравето на бебето, искам да кажа, че голяма част от тия състояния, които се залагат в периода на бременността, те не касаят само ранния период след раждането. Те касаят и времето, когато станем големи, вече възрастни индивиди. Нататък. Ето ги омега-3 мазнините, които също са изключително важни и които трябва да се внесат отвън. И сега тия омега-3 мазнини, всъщност те идват основно от рибата. Вие знаете за това. Има ги и в растителните храни, там ленени семена, чия и така нататък, но са друг вид ненаситени мазнини, които за да станат, нали, DHA, трябва да се преработят. Затова единия вариант е да се хапва повече риба и рибни продукти, другия вариант е да се внасят под формата на хранителни добавки, но тук вече с оговорката много стриктно да се проследи кой е производителя, какъв е източника и така, защото
Предполагам, не е тайна за никого, че хранителните добавки не подлежат на такъв строг контрол, както медикаментите и понякога не е ясно. Вземаш го, но не знаеш какво има там и доколко го има, това, което е описано. Намира се в мазни риби, морски дарове, яйца от свободно отгледане по кожата. Така че пак опираме до консумацията на риба, млечни, месни. Има ли вегетарианци сред вас? Вегетарианец, нали? Тая ръка е за това. Други вегетарианци има ли? Ами, уважавам този избор. Обаче по време на бременност след раждане, консумацията на местни продукти и риба са изключително важни. И за жената, която е бременна, родила, възстановява се след раждането, и за бебето. Има такива култури по света, които са или вегетарианци, или вегани, но за периода на бременност и след родилния период за майката, месото, рибата, млечните продукти влизат в употреба, защото те са най-добрите източници на хранителни вещества, които са необходими за пълноценното възстановяване на жената и съответно и за протичането на бременността. Имам вкъщи двама вегетарианци. Нали, не казвам, че е нещо, което отричам. Но виждам какво показват изследванията. Давай нататък. Така, и нещо друго, което оказва влияние дългосрочно върху нашето здраве, това е микробиома. Колко от вас са запознати с микробиома? Добре, кога се стартира микробиома на всеки един от нас? Когато мине през родилния канал. Да, точно така. Всеки един от нас е получил старта на своя имунитет, раждайки се. Давай Ивче нататък. Микробиома по принцип е съвкупност от полезни микроорганизми, които са в тялото ни и които имат отношение към нашата имунна система и цялостното ни здраве. Нали? Това сте наясно. Да, вече това си го казахме, но по време на бременността тялото по принцип се подготвя за този процес. Значи към края на бременността тялото изпраща в областта на влагалището на майката и в областта на гърдите полезни микроорганизми, с които бебето ще се налепи, преминавайки през родовия канал. И колко съвършена е природата. Тук, защо тук в областта на гърдите, според вас? Да, защото когато Вселената, Дядо Господ или там силата, която ни е създала като човеци, нали, е заложила в нас абсолютно всичко, което ни е нужно, нали, да износим, да родим децата си и така нататък. Т.е. не е предполагала, че ще раждаме някъде, децата ни ще ги отделят и така нататък. Една майка, като си роди детето, тя директно го слага на гърдите си. И тук в тая зона също има полезни микроорганизми, които да полекнат по бебето. И дай нататък. Точно това обясних току-що. И че се променят микроорганизмите по време на подготовката за раждане и кърмене. Нека да минем нататък. Смятам, че основното събитие, нали, за изграждане и създаване на микробиома е точно по време на раждане. Минаваме нататък. Придобива тези полезни микроорганизми през двата варианта – родилния канал и областта на гърдите. И затова контакта кожа до кожа е много важен. И ако на някой от вас, момичета, тук ви предстои раждане, бременност, раждане, едно от нещата, които е добре да обсъдите, нали, когато дойде момента за раждане, контакта кожа до кожа. Той не е някаква измислица, нали, не е приумица или прищявка на някого си. За бебето всъщност е ключово важно да остане на гърдите на майката, не само заради
полезните микроорганизми и микробиома, а и заради това, че изгубих си мисълта, защото видях, че влезе Надя и тя говори много за микробиом и сме точно на тая вълна в момента. Да, защото казахме, че човешките бебета се раждат по-рано от времето, в което трябва да се родят, че те нямат добре развита терморегулация, нямат добре развита подкожна масна тъкан, дишането им, сърдечния им ритъм не са регулирани, когато са върху гърдите на майката. Това им помага в тази посока. Отделно от това, знаете ли, че областта на гърдите тук на майката работи като, аз казвам, като термореле, т.е. тялото на майката може да повиши температурата си, ако трябва да се топли бебето и съответно, когато го е затоплила, да я нормализира за себе си. Затова, като слагат бебенцата върху гърдите на майката, няма нужда да ги завиват с нещо. Кой знае какво. Слагат им една пеленка отгоре и бебето в никакъв случай няма да изпине, защото той е тук и той е затоплен в майката. Давай нататък. Нещо друго, което гарантира, чревния микробиом и въобще микробиома на бебето, това е изключителното кърмене. Давай нататък. Коластрата, всички знаем, коластрата колко е полезна, наричаме я първото злато, течното злато за бебетата, но има още нещо друго, което е много важно, да е на следващата такова. Това са олигозахаридите в човешкото мляко. Всъщност, много дълго време учените са се чудили защо ги има в кърмата, след като бебето не ги усвоява. Оказва се, че тяхната роля е точно да хранят тези полезни микроорганизми, които са в стомашно-чревния тракт на бебето и затова кърменето е наистина много важно. И сега, тук си говорихме за естествено раждане и за това как бебето получава своя микробиом, преминавайки през родовия канал и така нататък, но истината е, че понякога, колкото и да не се иска, нещата не могат да стават по този начин. И стават по другия, чрез оперативното раждане, чрез секция. Има ли обаче разлика според вас в микробиома на децата, които са родени вагинално и които са родени оперативно? Да или не? Да, определено има. Дай нататък. Защото изследванията показват, че чревните бактерии на децата, които са родени оперативно, всъщност са различни от тези, които са вагинално родени. Пак нататък отиваме. Но това означава ли, че не можем да подкрепим имунитета на тези деца? Природата се е погрижила за това. Има обаче критичен прозорец и тази информация е ценна за тези жени, на които ще им се наложи да родят секция. Кърменето. Изключителното кърмене в продължение на първите 6 месеца след раждане е това, което може да възстанови микробиома, който не се е случил по време на раждането. В смисъл случил се е оперативно. Давай нататък, че Иван пише 5 минути. Така. И понеже за никого не е тайна, че процента на цезаровите сечения не само у нас, а в глобален мащаб е изключително висок, много по-висок от препоръчителните 15-20% на СЗО. За нашия град мисля, че е 50 и няколко процента, и за страната е много горе толкова. Това, което може да направи майката, е да... следващия слайд. Да взема пробиотици. Но така или иначе, важно е жените да знаят.
Нали, не е въпросът да изберем само оперативно раждане, защото ще стане по-бързо или защото много ни е страх. Да, има страх от раждането. Да, секцията изглежда бърза алтернатива. Заспиваш, събуждаш се, вече имаш бебето и никакъв зор, нали, уж не се е случил, но има някои неща, които смятам, че би било честно да кажем на жените. Пробиотиците по време на бременност могат да помогнат много, особено в третия триместър, и това ще предпази бебето от атопични състояния, защото едно от заболяванията на нашето съвремие при бебетата още, това е атопичният дерматит. Нали сте чували? Сега не знам статистиката каква е, но ми се струва, че е много често срещано. Истината е, че това също има връзка с начина на хранене, ако щете, нали, с начина на раждане. Давайте нататък. Жени, които получават пробиотици в последните 4 седмици от бременността и кърменето, произвеждат кърма с удвоени нива на имунозащитни съединения. Честотата на екзема при техните бебета през първите 2 години от живота им е по-ниска и високите дози пробиотик помагат за предотвратяване на колики и преобръщане при новородените. Съответно майките имат по-ниски нива на възпаление, което пък носи други дългосрочни ползи на бебетата. Продължаваме нататък. Вагиналното раждане, когато е възможно, е за предпочитане. Нали, тук сме различна аудитория жени. Много се радвам, че има и някои мъже, които са отделили от времето си да ни слушат. Но искам да ви кажа, като човек вече, който толкова години работи лице в лице с бременни жени, жени, които са родили и така нататък. Да, страха от раждането го има. Но повярвайте ми, природата ни е дала всички ресурси да можем да износим и да родим децата си. Просто подготовката е много важна. Защото когато разбираш какво се случва с тялото ти, когато знаеш какво можеш да направиш във всеки един момент, тогава нещата се случват много лесно. Нали, целта на природата не е да затрие човешкия вид чрез раждане. Целта е да го продължи. Тоест, ние наистина имаме ресурс, просто нямаме достатъчно време, защото бих могла да говоря много за това и да ви не убедя, ами да ви докажа, че наистина раждането е страшно само по филмите. Защото филмите имат за цел да не държат залепени за екрана. Пък и някакси по-страшните неща, нали, така по-хващат окото и вниманието. Да, естествено, това не означава, че когато има медицински причини за оперативно раждане, трябва да се напълме и да викаме, ама не, аз искам пък естествено. Не. Но трябва да говорим с жените. Ако имате дъщери, говорете с тях. Мисля, че тази информация трябва да тръгва още от училищата. А не както на времето моята дъщеря се върна тинейджърка от училище и каза, аз няма да раждам някой ден. Що бе, какво е станало? Ма то било голяма гадост това нещо. И зверски боляло. Слава Богу, майка ѝ пробива главата непрекъснато там, нали, с тая информация, защото ѝ разказвам какво съм прочела, какво съм видяла, какво съм разбрала. Така, кърменето. Да, има жени, които не искат да кърмят и това е тяхно право. Но мисля, че ако тия жени знаеха как тая кърма ще се отрази на бебето им, защото, както казах в началото, ние сме готови да пренебрегнем себе си и да направим всичко за децата си. Всяка една от нас е такава. Но ако тия жени знаеха какво носи в дългосрочен план кърмата за бебето им, аз съм сигурна, че голяма част от тях биха преосмислили решението си да не кърмят. Да, понякога е трудно, боли и така нататък, но там също има решение и подкрепата е много важна. Давай нататък.
Това няма да чета, нали, защото всъщност става въпрос за това, че учените са открили, че почти 90% от микроорганизмите, които са в кърмата на майката, се изолират в изпражненията на бебето, което означава, че наистина това, което идва от майката, нали, минава и остава в бебето, има значение за неговия имунитет в дългосрочен план. Съответно, намаляне на риска от алергия, екзема и автоимунни заболявания. Добре, още маничко. Да намалим употребата на антибиотици, колкото е възможно, то това вече даже стана и така не национална политика. Ами да, има призив за намаляне на антибиотиците. Самия факт, че вече не може да се купиш и така без рецепта антибиотици, е една крачка в тая посока, защото стават големи бели, понеже също като секциото се използват съвсем неконтролируемо. В смисъл, нали, да не се засегне някой от вас, ако е имал такова оперативно раждане, но аз пак казвам, вината не е в жените, просто информацията, която достига до тях, не е пълна. И аз съм сигурна, че когато жената има цялата информация, тя със сигурност ще преосмисли решенията си. Пробиотици за бебето след раждане, няма да го... Нека да минем нататък. Това е последния слайд. И само искам да кажа две думи за следродилното възстановяване, защото това е тема, която е нова и за мен. Преди 2 години преминах едно обучение към Постпартум университет, нали, за специалист по следродилно хранене. Нещо, което, нали, ние не сме учили в университета, мисля, че не се учи и сега. Но възстановяването на жената след раждането, колко години е след това? Колко време е? За колко време се възстановява жената след раждане? 2 години напълно. За 2 години напълно? Физически и никога. Друго мнение? Колко? 3 години. Добре, топло. До 6 години е възстановяването на жената след раждането, но и отговора на Ива никога е верен. Защото, знаете ли, когато забременеем, мозъците не се променят. И независимо дали да бременно ще завърши с раждане или поради някаква причина ще завърши по-рано с спонтанен аборт или нещо такова, този мозък си остава променен завинаги. Даже нали, съм чела информация, че ако се направи ЯМР или скенер на мозъка на жената, може да се каже дали тя е била бременна, дори и да не е в момента. Но възстановяването на жената след раждането изисква една различна грижа, различно хранене. Тялото на жената след раждане е много различно от това, което е било преди и по време на бременността. Целта за телата ни раждането е стрес. И като такова, независимо колко вълшебно е било, може да сте имали партньор до себе си, свещи, топки, вана, дула, нали, най-вълшебното като преживяване и така нататък. На биологично ниво за тялото това е стрес. Това е една изключително голяма трансформация в живота на всяка една от нас. Нали, след като родим тялото, какво прави? Неговата цел е да се пази живота. Тоест, то насочва целия си ресурс към сърдечен ритъм, дишане, кръвосъсирване и така нататък. И коя функция според вас забавя? Можете ли да се сетите? Мозъчната. Защото мозъка ни, как да кажа, нали, има на времето, като започнах като акушерка, имах една колежка, която беше възрастна акушерка и ми викаше: виж сега, моето момиче, те бременните, нали знаеш, малко оглупяват. А всъщност бременните ни оглупяват. Това е оная промяна на мозъка, която ни прави по-емпатични и по-устойчиви на монотонното ежедневие. Защото всяка жена преди да стане бременна, и сега свършвам, преди да стане бременна и да роди, си гори
дори там в нейната сфера на работа, на реализация и така нататък. Някои жени са на много високи постове, отговорни позиции. И в един момент раждаш бебе и какво става в живота ти? Сменяш памперс и кърмиш, сменяш памперс и кърмиш. Нали? Едно и също. Обаче това не те дразни, не те владява, защото природата е изпразнила излишните чекмеджета в мозъка. Тоест, не се забавя, даже ставаме много такива по-бдителни, нали? Реагираме много на много такива леки шумове и нали, плача на бебето може да го чуеш от километри, дето се казва и така. Но се забавя храносмилането. Няма достатъчно ензими, няма достатъчно стомашни сокове, а всички знаем, че ако тук нещата не потръгнат добре, те не вървят добре в цялото тяло. Нали? И затова храненето на жената след раждане е различно от това, което е яла, докато е била бременна. И смутита, сурови плодове, зеленчуци и така нататък са мечешка услуга за една жена след раждането, защото тя няма ресурс. Нали? Стомашно-чревният тракт няма ресурс, който да ги разгради и да ги разнесе, нали, като полезности в тялото. И какво става? Остава дълго време в стомашно-чревния тракт, процес на ферментация, гниене, преминаване на чревната бариера, навлизане в кръвния ток и след това проблем. И не само това. Но това е друга тема и нали, няма да спекулирам повече с търпението на Ива. Наистина много неща за казване има в тази посока. Науката се развива изключително много, нали, и откриваме все повече и повече неща. Но за финал искам само да кажа, че ние просто не трябва да търсим вина в себе си, защото пак се връщам на това. Не знаеш, че не знаеш, ако никога не си го знаел. Просто в момента, в който тази информация достигне до нас, ние вече имаме избора какво да направим. И всяка майка прави най-доброто за децата си. Това, че от всяка не заливат с реклами за полуфабрикати, готови храни, не знам какво си и така нататък, не защото майките са го поискали. Майките не искат да ядат бакулци, но те не знаят колко важно е да подбират храната и каква да бъде тя. Така че предния слайд може. Никога не е твърде късно да направим каквото и да било. Дори да, ако някоя от вас тук е бременна и е минала там по-голям период от бременността, просто не мога да видя сега кой как е, нали, от това разстояние. Винаги може да започне с хранене, което да вкара тези 4 неща, за които говорихме. Холин, протеин, омега-3 и да контролира кръвната захар. И всичко ще е наред. Благодаря ви. Благодаря много, Тони, за безкрайно изчерпателна и супер полезна информация и действително се присъединявам към теб в призива да се грижим първо за себе си, за да сме в ресурси за всички останали. Имаме известно забавяне в темпото, но ще наваксаме, за което се извиняваме и заповядай. Да, благодаря. И понеже закъсняхме, искам да ви окуража, ако някой има въпроси и иска нещо да говори, мога да изляза навън, нали, с всеки по-отделно.